Здравейте на 5 април с Култура БГ. Аз съм Димитър Стоянович. И какъв по-подходящ основен разговор на нашето предаване в Махмурлука на следизборната сутрин да посветим на състояние между ада, рая и най-вече на чистилището. 700 години от смъртта на Данте. Тази година ще отбележим в България и в целия свят геният, който ни научи на доста неща. Буквално след минути ще кажем на какво точно, заедно с професор Миглена Николчина, доцент Камелия Спасова, нейно превъзходителство Джузепи Надзара, посланичка на Италия в България. Благодаря ви, че сте тук за този прекрасен разговор. Естествено и Петя Кисьова е между нас, която ще ни помага с превода. След това ще огромната ни почет към професор Александър Шурбанов. Ще изразим, той днес навършва 80 години, ще бъде и в студиото ни. След това един разговор, свързан с проблем и радостна новина. Танцори ще представят страната ни в Държавния кремлински дворец в Москва, но имат нужда от помощ. От тях ще научим за какво точно става дума. А сега по темата Данте. Ваше превъзходителство, започвам с вас. Не просто от уважение и приятелство, но вие сте човек и посветен на културата, изключителен приятел на България. Данте е една фигура, смея да кажа, чудесно добре позната в България, и много често цитирана, много често така използвана в най-различни и политически, и обществени разговори. За Италия, разбира се, Данте е много над поезията. Можем да кажем, че той е и създателя на италиански език, поне така, и е поето. Той е нещо съвсем особено и съвсем така от особена важност за италианската култура. Нали, не се лъжа? Със сигурност. Данте се счита за баща на италианският език. Perché è stato l'unificatore di una lingua che nasce dal cosiddetto volgare. Защото беше обединител на езика, който се считаше за народен del popolo. E per noi studenti italiani che lo studiamo a scuola non solo è un tormento, perché naturalmente dobbiamo studiarlo, за нас италианските ученици не е само измъчване да четем Данте, защото ние трябва да го четем. Ma poi lo scopriamo con gli anni e capiamo l'importanza sia della costruzione letteraria. Но с годините откриваме неговата важност, както от литературна гледна точка, ma anche della costruzione del pensiero politico e dell'importanza che Dante dava all'unificazione dell'Italia. Това каква важност придава Данте за обединението на Италия с неговата конструкция, политическа конструкция в текстовете. Точно така, той използва, поправете ме, вие сте и далеч по-големи специалисти от мен, но той използва тосканското наречие, най-общо казано, за да обедини един език, който е буквално неразбираем в различните краища на страната по това време. Говорим за народния език. Стимо парландо семпре дала лингва волгаре, популаре. Sì, in realtà Dante parte da un filone che è quello del Dante stil nuovo. Dante започва, той е представител на течението новият стил, dolce stil nuovo, новият елегантен стил. Dal dolce stil nuovo, che è una corrente letteraria. Това е литературно течение в италианската литература през средновековието. Mette insieme un po' tutte quelle che erano le istanze letterarie. На практика той поставя заедно на едно място всички институции, литературни институции от епохата. Per portare avanti quella corrente che voleva passare dal latino alla lingua del popolo. За да доведе до край това движение, което започва от прехвърлянето на латинския към народният език за всички. Италианското посолство има една прекрасна изложба, която е подготвена. Сега колегите ще пуснат и така част от материалите, които се подготвят. Какво сте подготвили генерално за така честването на този ден? Noi abbiamo inaugurato l'anno di celebrazioni dantesche il 25 marzo. Открихме годината за честванията на Данте на 25 март. Che è considerato il giorno in cui Dante comincia il viaggio nell'aldilà. Защото се счита, че това е денят, в който Данте започва своето пътуване отвъд.
E abbiamo inaugurato appunto questo anno di celebrazioni con questa mostra all'aperto, visitabile da tutti. На практика решихме да направим, да честваме годината, започвайки точно от именно този ден с една изложба на открито, за да може да бъде посетена от всеки, който пожелае. Che è una mostra di 32 artisti, street artist. Тази изложба се представили 32 артисти, улични артисти, аниматори. Organizzata da una Bonobo Labo di Ravenna. Изложбата е организирана от Bonobo Laboratorio, Bonobo Lab от град Равенна. E, fatta con l'Istituto Italiano di Cultura e con l'ambasciata per una visione diversa dell'immagine di Dante. È organizzata заедно с културните институти и посолството на Италия в България, за да дадат един друг поглед върху изкуството на Данте. È un modo per vedere Dante con una realtà aumentata, perché molte di queste immagini tramite una app che si chiama Aria possono essere viste attraverso il cellulare e quindi hanno delle interazioni. И на всичкото отгоре успяхме да постигнем и да бъде изложбата интерактивна, защото с едно приложение в мобилните устройства може да се свали приложението от самата картина и да бъде видяна в друг поглед. Ние, Ваше превъзходителство, сме много добре подготвени. Ние сме, държим да сме отличници, не само по Данте, но и във всичко, което правим. И не случайно сме подготвили едно видео за изложбата. Дейността на Италианския културен институт е пряко свързана с развитието на италиански език и култура. Именно за това поставяме акцент върху личността на поета Данте Алигьери, защото тази година се навършват 700 години от смъртта му. Целта ни е повече хора да научат за него чрез изложбата, която показваме тук. Изложбата представя Данте по един съвсем различен начин, не показван до момента. Не случайно всички тези картини са създадени от нестандартни модерни художници, които се занимават предимно с стрит арт и комикси. Със сигурност начинът, по който Данте Алигьери е възприеман по света, е различен за всяка нация. За нас, италианците, това е най-големият поет и е определен като патриархът на италианския език и литература. Изучаване многократно в различните епохи и представлява интерес за редица следователи, защото не е бил само писател, но и философ и политически деец. Тъй като изложбата е правена от съвременни артисти, е важно да се каже, че тяхната главна цел е да представят Данте Алигьери пред младото поколение по начин, по който той да бъде разбран и да събуди интереса на повече хора. Забравих да ви кажа, уважаеми зрители, то е в ваша чест и уважение, че този разговор е по принцип елитарен и тъй като елитарността е повече или по-малко мръсна дума в съвременното ни общество, ние сме подготвили в духа на класическата автоирония, разбира се, червена точка, с която ще продължи нашият разговор. А нашият разговор продължава не случайно на тема Данте, професор Николчина. Неизмерима тема, не знам, това е много... Но на мен ми е много трудно да се говори в истинската дълбочина за такава огромна фигура. За това е нужен повече от един живот. Ето 700 години се занимаваме с Данте. Нека кажа нещо във връзка с вчерашните вълнения и това, което вече на няколко пъти беше споменато. Данте и политик. Той изгаря в флорентинската политика, буквално изгаря, защото в един момент е принуден да напусне. Той става изгнаник, той не се завръща до края на живота си. И нека кажа това, че ако беше успял като политик, ако беше останал във Флоренция, той щеше да бъде, може би, запомнен като един от хората, управлявали този град. Той щеше да бъде запомнен като един добър поет от сладостния нов стил, подобно на негови учител и приятел Кавалканти и на други прекрасни поети, които работят в онази епоха в Италия. Те са на предната линия на европейската литература в този момент и в развитието на европейската поезия.
А Данте обаче става изгранник и той самия нарича комедията плод на изгнанието ми. Ако не беше станал изгнанник, нямаше да имаме тази книга. Ако нямахме тази книга, и нека тук изляза малко от италианската перспектива, има хора, които смятат, че Европа нямаше да е същата. Света нямаше да е същия. Това е, да цитирам един изследовател от 20 век, Николай Конра, той казва, това е книга реле. Тя е подобно на Новия Завет и други много малко книги. Значи има книги. Но има книги, които са врата, които събират всичко станало до този момент. Наистина, комедията е енциклопедия на тогавашното знание. Тя съдържа литературни, митологични, а политически, разбира се, социални, но тя съдържа и научни аспекти, които са изумителни. Че исторически за конкретното място и момент, защото да има и безкрайно много, и реално съществува ли хора вътре участват в нея? И бъдеще. Тя събира миналото и отваря бъдещето. Това е Данте. Това е Данте. И само си представете какво той внася като модел, като матрица. Разбира се, подсилвайки един модел, една матрица, която идва от християнството и от Новия Завет. Това е, че да стигнеш до светлината, трябва да познаеш мрак. И започва поемата с това, че той среща три звяра, които застават на пътя му, които са едновременно неговите политически противници, но и смъртни грехове. И разбира, че няма как да продължи. Той вижда светлината ето там. Спасението е съвсем като че ли на една крачка. Но той не може да стигне до там, без да слезе в ада. И оттук се разгръща огромната история на тази невероятна книга. Точно така, Камелия, и тя някак си, тази невероятна книга е повече позната в своята първа в ад и доста по-малко в чистилището и рая. Което е, разбира се, и съвсем логично. Аз много ви благодаря за тези брове на Литературен вестник, където наистина те са посветени в ето тази дълбочина, която толкова. Аз самата Камелия издаде току-що книга, в която става дума за Данте, централната това, част. Точно така. Моля ви се, продължете, както се казва, по естествен път на професор Николчина, мислите. За мен е важно, че преди време, това е 2009 година, като ни поканиха с Мария Калинова да станем редактори на Литературен вестник, ние решихме да направим Данте актуален. Дори нямаше годишнина точно през 2009 година. И тогава поканихме поета и музиканта Никола Маринов и заедно организирахме едно събитие, което се нарича Addicted, за пристрастените към Данте и към Ад. И направихме една работилница, в която теглихме различни кръгове на Ада. И всеки, да кажем, на Марин Будаков му се пада седми кръг, на Миглена Николчина. На вас мой кръг ми се падна. Да, това е прекрасно. Да, на мен ми се падна кръг. Човек трябва да се подготвя за бъдещето той, Данте. За това е хронистик. Да. Николай Атанасов, Бог да го прости, също се включи. Иван Христов, Яница Радева. И всеки имаше в известно време да напише нещо ново в връзка с кръга, който му се е паднал. Някакси отново препрочитайки, отново изваждайки това, което му е важно от тази книга. И след цялата тази работивница направихме едно събитие в така нареченото яйце на Софийския университет, в което 12 часа четохме Ад на Данте. И също така имаше музика и така нататък. Имаше един момент, в който до такава степен беше претъпкано яйцето. Значи просто по мрежите имаше такива съобщения. Нещо невероятно се случва в Софийския университет и се стичаха буквално на вълни хора. В един момент трябваше и ние да помагаме на портиерите да не пускат повече хора. Просто нямаше въздух вече в това, който... Така някакси за мен е важно именно да си направи този прочит, който да актуализирам едни стари текстове. Каквото прави самия Данте, за мен наистина е много важно, че той както сътворява миналото, така и по някакъв начин проектира бъдеще. И вие споменахте, че има много исторически лица. Това е много важно. Значи на едно място забележда, той те събира Одисей, с кентаврите, с Омир, на едно място като на една книга, с неговите политически противници. Просто в една и съща книга. И исторически
Българските лица са над 300, но това, което е забележително, че има 60 лица, които са съвременици. Просто си представете една книга, в която в момента, да кажем, слагаме Бойко Борисов, Слави Трифонов заедно с много-много началата още от митологията. Интересна книга ще да е тази, да. Да, това прави всъщност. Да, така, да. И когото обича, и когото мрази. И когото обича, отива в рая, което е страхотно. Други, да, много добре са наместени според... Винаги казвам на студентите си, каква мечта на поета е това да срещнеш всичките си велики предшественици и съвременици в ада и те да ти кажат, да, ти си голям поет. Ваше превъзходителство, да, той Мохамед Семярка дори, че и стана скандал напоследък с това. Вие сте ни подготвили две снимки, свързани с историята, защото сега и за биографията на поета ще си говорим. Тя е изключителна, то човешки живот е направо, както се казва, не за филма, ами за два сериала. Ако въобще трябва да опростачваме, естествено, темата. Сега колегите ще заредят снимките. Да, ето. Може и срещу вас се вижда части от тях. Разкажете ни контекста. Sì, diciamo, questo è dove io ho studiato all'università. Това е университетът, в който аз съм учила. Che è Urbino, che probabilmente Urbino, la perla del Rinascimento. Може би е перлата на Ренесанса. Dove è nato Raffaello il pittore, tra l'altro? Където всъщност е роден включително и Рафаело, великият художник. Una delle più importanti corti del Rinascimento. Счита се, че това е един от дворците, които са били най-важни през Ренесанса и това е uno dei più famosi luoghi danteschi è quello che potrà mostrare dopo che è Gradara. Едно от най-важните места, които споменава Данте, най-важните за Данте са е Градара. Che è stato il luogo dove ha avuto luogo la tragedia. Където всъщност се случва трагедията. Canto dell'Inferno. Трагедията, която той разказва в петата песен от Ада. Che è il canto di Paolo e Francesca. Това е песента на Паоло и Франческа. E Paolo e Francesca forse è l'unico canto. Може би това е единствената песен, в която Данте не издава присъда. Той, ecco, questa è Gradara. Ето това е Градара, за която ви говорих. Tutti gli studenti di Dante che lo hanno sempre odiato. Всички ученици на Данте, които са го мразили тогава, но след това са го обичали много. Quando leggono il quinto canto dell'inferno si innamorano di Dante. Когато стигнат до петата песен и я прочитат, тогава вече всички се влюбват в Данте. E Gradara è il luogo appunto delle Marche, in queste belle colline marchigiane che vanno verso il mare. E Gradara è именно това място вълшебно в провинция Марке, която е на горе на хълма и се спускат пътищата към морето романтично. Dove si è svolta questa grande storia d'amore, questa tragedia, perché където всъщност протича тази голяма любовна история и последващата трагедия. Francesca era nata a Rimini, era figlia del signore di Rimini. Francesca è родена в Римини, тя е дъщеря на благородник от Римини. Signore di Gradara la chiede in sposa, ma non va direttamente lui e manda il suo cugino Paolo. Но когато решава един от благородниците на Градара да се ожени за Франческа, не отива лично той да поиска ръката и я праща своят братовчет Паоло. E quando Francesca scopre che non sposerà Paolo, ma sposa И когато Франческа всъщност установява, че няма да се ожени за Паоло, който е там, а ще се ожени за някой друг. Ha la prima delusione. И получава, тя в този момент изпитва първото разочарование. E durante il poi dopo il matrimonio che non funzionerà molto bene, lei si innamorerà di Paolo. И когато след това започва все пак този брак и в никакъв случай не протича добре, тя така или иначе се влюбва в Паоло. E capiscono di essere innamorati durante la lettura del romanzo della tavola rotonda di Lancillotto e Ginevra. И всъщност те установяват, че се влюбват един в друг и че са влюбени един в друг, когато четат романа за рицарите на кръглата маса, за Ланселот и Гуин. И Гуин, да. Ed è molto bello appunto il modo in cui Dante descrive questa storia, questa vicenda. Много красив начинът, по който Данте описва тази история. E soprattutto il fatto che lui alla fine И особено самия факт, че той накрая Sviene. Припада. Perché sospende il giudizio? Lui non vuole condannarli. Защото не иска да ги осъди. Той ги помилва.
за да не ги усъри. Sono già finiti in un girone dell'inferno perché nei lussuriosi. Така или иначе попадат в един от кръговете на ада, защото те са прелюбодейци. Няма как, няма как. Той какво се получи. Безкрайно е. И професор Николчина, някак си как е възможно да отделиме и най-важните имена, както и госпожа посланичката каза, в живота му, в творчеството му. То е нещо огромно, е тази лавина. От... Разбира се, не можем да не кажем нещо за Беатриче, тази невъзможна романтика някакси от една среща. Изключително важно е да споменем Беатриче, защото действително едно от големите изобретения на онази епоха е тази възвишена любов, тази високата, идеализираща любов, която не съвпада с брака. Особено при такива брачни обичаи, които царят тогава. Така че Данте има съпруга, той има синове, но той не говори за тях. В неговото творчество ние разбираме за Беатриче, която е обраснала в легенди, в неясноти, включително спорове, исторически, относно конкретните детайли, но те като че ли нямат значение, защото това, което епохата на Данте, това започва малко по-рано, но той му дава на този процес този завършен вид, е изнамирането на любовта като начин за растеж, за самоусъвършенстване. Беатриче е тази, която ще го води през цялото му пътешествие, не винаги директно, защото тя не може да влезе в ада. Тя е светъл дух, тя умира съвсем млада, да. 24 години. И тя му помага от рая, оттам се спуска светлината, която тя излъчва, за да освети най-тъмните моменти от пътя му. Самия ад го води друг. Това е Вергилий. Тук виждаме друга много важна фигура, защото изразява континуитета на италианската история, започвайки още от Рим. Но отново бих казала, това е и изключително важно за цяла Европа и за континуитета на европейската история, понеже се свързва античността през фигурата на Вергилий и през Данте, който прави това. Това го прави толкова различен от другите, иначе великолепни поети. Аз съм голяма почитателка на Кавалканти, един много труден, много интересен поет. Но Данте е този, който отваря вратата. Много ми се иска да имам още така час и половина да си поговорим наистина както трябва за този поет. Но Камелия някакво... Аз ще кажа един анекдот. Събрали се Бокачо и Петрарка. И Бокачо, нали, като учен човек, разглежда библиотеката на Петрарка и му казва, как е възможно? Как е възможно да смислиш, че си учен човек и да нямаш най-важната книга? И му праща комедията. Да, наистина, ваше превъзходителство, последни думи. Както от сега казваме, всички ние започваме така нашето отдаване на почет към Данте Алигьери тази година и ще имаме още много срещи по въпроса. Буквално с една дума, какво предстои на местна почва, ако искате да ни кажете. Due parole, cosa si aspetta qui in Bulgaria da parte dell'ambasciata? Ma noi abbiamo tanti eventi programmati. Наистина имаме много програмирани събития. E speriamo che nei prossimi mesi и се надяваме, че през следващите месеци ще успеем да ги правим така да бъдат посещавани. Едно от най-важните в всички случаи ще е представенето на тази аудиокнига. Che è dal, appunto, la Divina Commedia in 33 lingue. Това е божествената комедия на 33 езика. Tra cui anche il bulgaro. Между тях и българският. Направили сме го тук в България. Poi avremo una collaborazione con l'Università di San Clemente. Имаме едно сътрудничество с Университета Сан Клементе. Per una, appunto, una numero di letteratura in vestnik dedicato a Dante. Свети Климент Охридски за издаването на литературен вестник посветен на Данте. Un premio collegato alla traduzione. Една награда, свързана с превод. E un progetto fatto dagli insegnanti e dai professori delle scuole. И един проект е разработен за директори и преподаватели в училища. Per spiegare ai ragazzi Dante nel contesto storico. За да могат да разкажат на учениците какво представлява Данте в контекста исторически, политически, в неговата епоха. E speriamo di portarlo in varie scuole della Bulgaria. Надяваме се да стигне до възможно най-много училища в България. Poi avremo anche След un progetto имаме още един проект по славянски и византийски езици Иван Дуйчев. Con un gruppo di grafici. С група от графици. Per spiegare за да могат
la визиона del al di là nel mondo славо-византийско. За да може да се види каква е визията за отвъдното в славянско-византийската култура. Професор Джурова много ме учила на тия пари. Abbiamo un ultimo progetto. Може би да споменем още един последен проект, няма да ви казвам повече за него, с който се надяваме да приключим годината на честванията. Con una grande mostra che riunisce с голяма изложба, която ще обедини както литературата, така и изкуството, занаятчийството, бижутерството, всичко, което е свързано по темата Данте. Много ви благодаря за това гостуване на всички и, както се казва, това е само началото. Следват културни акценти за деня. Тази вечер може да завършите работния си ден с театър и спектакъла «Недоразбраната цивилизация» или «Загадката на пирамидите» в Малък градски театър зад канала. Режисьор е Теди Москов. Създаден е по текст на Захари Стоянов, Стоян Михайловски, Елин Пелин и Найден Шейтанов. Представлява карикатура на българския народ, като целта на спектакъл е да забавлява, а не да изтъква пороците на обществото. Началото е в 19 часа. А днес от 16 часа в кино Влайкова може да видите филма «Двете страни на чудесата» на режисьорката Бренда Чапман. Историята ни пренася в магичната атмосфера на живописна викторианска провинция, където семейство Литълтън отглежда своите деца – Питър, Алис и Дейвид – в свободен дух, позволявайки им да следват поривите на въображението си в игрите и в реалния живот. Когато Дейвид е покусен от внезапна смърт, всеки търси различен изход от трагедията. Двамата родители затъват в дългове, а Питър и Али се спасяват в своите измислени светове, населявани от говорещи крокодили, епични битки с мечове и бездънни заешки дупки. И докато момичето съзнава, че бягството в страната на чудесата е временно, нейният пъпослив брат е твърдо решен да остане завинаги в земята без възрастни, отговорности и скръб. Останалото, казват, е история. Изключителна чест е за нас, че тук е професор Александър Шурбанов, който днес навършва 80 години. Абсолютно символичен подарък, знаеки вашата слабост към дървесните видове за много години. Благодаря, професоре. За нас е чест и че сте тук при нас именно на този ден, за да споделим, както се казва, очи в очи нашата почет и благодарност за всичко това, което правите. Тук са така малки части от всичко ваше и като преводи, и като авторство. Това всъщност е последната да, книга това е, за пуска с нас. Това е книга, която издадоха в Женет 45. Мисля, че на днешния ден изданието. Те са нови стихотворения и миниатюри в проза. Това също е сравнително ново, Дендрариум, който излезе на италиански. Да, излезе в Италия преди месец-два. Превод на италиански на моя книга, която беше излязла преди това на български и английски. Добре, знаем, ето и на български, даваме си я тук. Да. Така, не знам и аз. Чудя се откъде да започнем. Ние започнахме с Данте. Нали, отбелязваме неговата 700 годишнина. Трябва да слезете малко по-ниско сега. Ами, доста може да спорим по въпроса, но за тези години работа, в които далеч по-голямата част от вашите години вие сте посветени на литературата, на създаването на слово, на обслужването на словото в преводаческата работа, с какво най-много, така както казва, гордеете, много силна дума, но какво от постигнатото от вас ви прави най-щастлив? Прави ми щастлив това, че успях през целия този дълъг живот да се потапям в магията на словото, в различните му аспекти. И аз не правя голяма разлика между личното творчество и превода. В превода също човек създава литературни текстове. Просто те са създавани вече по някакъв образец, който е готов. Това прави нещата и по-лесни, и много по-трудни, защото
мярката е много висока. Да превеждаш Данте на български език не е лесна работа. Боже Господи, даже дори не мога да си го представя. Да. Също важи и за Шекспир, също важи и за Марло, и за Байрон, за много големи английски поети. И докосването ми до тях е било винаги радост. Кой е най-трудният език на авторите, с които сте се занимавали? Ами, в различна степен и по различен начин те са трудни, защото са различни. Много различни от българската литературна традиция. И голямото предизвикателство за преводача е да намери този ключ, който ще стигне и до българския читател сравнително лесно, сравнително естествено, но не прекалено плавно. Все пак трябва да има някакъв трус, защото това е нещо ново. И то трябва да събуди нови сетива у читателя. Това, вярвам, е много важно. Милтън, може би, е най-трудният от тези поети, с които съм се занимавал, защото той създава един език, който е труден дори за английските читатели. Той е език на един много високо ерудиран, невероятно интелигентен, невероятно цивилизован поет, който вкарва в английски език всички сокове на древната култура, на латинската култура. Включително и езиковите структури на тази култура. Как става това на български? Не ме питайте. Но наистина е една задача, която човек трябва да с голямо смирение и същевременно с доста голяма дързост да решава. Точно така и сме ние ужасно благодарни за това, което правите, защото иначе никога не бихме прочели Милтън в тази му сочност, в тази му дълбочина, да се доопрем до него. И ние сме, както се казва, в латентно обожание към това, което правите, но не сме само ние. Има и други хора, част от които сме записали. Вижте. Професоре, знам, че никак не обичате юбилейни слова. Затова просто ще ви благодаря. Аз съм щастливец, че съм могъл от вас да се уча на превод и изобщо на отношение към литературата. Щастливец съм, че като младеж четях тези книги и в тях намирах едно много ценно съчетание на сериозността и лекотата, на дисциплината и вдъхновението. Това съчетание ни е много необходимо и в работата, и в живота, и навсякъде. Така че благодаря ви за него и честит рожден ден! Искам да поздравя професор Александър Шурбанов по случай 80 годишния му юбилей и да му пожелая още дълги години да ни радва с преводите и с поетическото си творчество. Лично искам да благодаря за превода на Хамлет, който той направи и по който аз имах щастието да работя за създаване на представлението Хамлет в Народния театър. Преводите на професор Шурбанов на Шекспировите произведения, на великите трагедии Хамлет, Отело, Краулир, Макбет и Ромео и Жулиета се отличават с една особена грижа към Шекспировия стих, към петостъпния ямб, с една особена коректност към Шекспировата метрика и нейното предаване на български език. И си мисля, че съчетанието професор Шурбанов на един силен поетически талант, който върви ръка за ръка с една изключително филологическа експертиза, е много рядко нещо и ние имаме щастието да получим Шекспир в превод на един такъв човек. Превод, който е максимално компетентен и от друга страна много вдъхновен. Благодаря, професор Шурбанов. Желая ви огромно вдъхновение и всичко най-хубаво.
Здравейте! Щастлива съм, че мога на днешния специален ден да поздравя лично, макар и виртуално, професор Шурбанов с неговия 80-ти юбилей. Горда съм, че при всичките тези почти 40 години съм имала уникалния шанс да се докосна до висотата и забележителната мяра на неговия дух и ум, до неговия ренесансов ентусиазъм и до вдъхновението, с което работи в областта на литературата, и до техните плодове. Желая му от сърце да съхрани живи своите сетива към света, своето любопитство към света, и да ни радва с нови текстове, както критически, така и поетични. А самия той да се радва на обичта на своите студенти, приятели и читатели, както и до сега. Честит рожден ден, професор Шурбанов! Позволете ми накрая да ви поканя, вас и вашата аудитория, на виртуалното събитие, с което катедра англицистика и американистика на Софийския университет и културния център към него ще отбележат този забележителен юбилей. То се нарича «Целия свят е театър» и ще се състои на 23 април, който е рождения ден на Шекспир, едно търсено съвпадение, и на него ще имаме възможността да чуем утвърдени шекспироведи като професор Майкъл Хатауей от Великобритания, поетът Питър Робинсън също от Великобритания, Том Едуард Филипс, който е с нас от доста време, преподавател в катедрата и също много интересен поет, както, разбира се, и колеги и приятели на Александър Шурбанов от българските академични и литературни среди. Събитието ще се проведе в Zoom. По-късно тези дни ще оповестим и линка, на който може да се присъедините. Заповядайте! Това е, разбира се, професор, е малка част от хората, които ви обичат и които са благодарни за това, което правите. Трогнат съм от тези думи. Бих предпочел да се чества мой 18-ти рожден ден, но няма какво да се прави. Разбира се, но положението е прекрасно. 80 години е, както се казва, едно добро начало, така добро че начало. Няма какво да, няма какво да отстъпваме от тази позиция. Събеседниците ни, освен, аз съм още впечатлен от заснемането на Явор Гърдев, който като картина на Караваджо седеше на екрана. Стана дума за вдъхновението и това ми се струва, че е много важна тема в позиция като вашата. Вдъхновението как не изсъхва, как се поддържа, как се полива, както един бонзай? Ами, не знам, то като че ли без да се полива расте. Това е чудото. Човек не се грижи много за него. Ако почне да се грижи прекалено много, сигурно ще го изсуши и ще го умори на бърза ръка. Има такива случаи. Но вдъхновението трябва да се остави на свобода. И като дете, може би, трябва да вземе нещо от тебе, но не е на сила. Да вземе това, което му трябва. И мисля, че е много деликатен въпроса с грижата за вдъхновението. По-добре да не се грижим за него. Да, напълно ви разбирам. В същото време, може би вдъхновение, когато пишете своите авторски творби, великолепни, крайна сметка вдъхновението идва и от всички от тези, които са преминали през главата ви, други автори. Не знам това. Често са ми задавали този въпрос. Каква е връзката между двете фази в този творчески процес. Оригиналното творчество и превода. Каква е връзката между тях? Трудно ми е да кажа. Във всеки случай не виждам много, поне аз, пък и хората, с които съм говорил и съм слушал, не виждаме много навии от
това, което правя в превода, в личното ми творчество. Дали нарочно съм се стремил да бъда встрани от това, да бъда свободен от тези навии. Не знам, вероятно и това е така. Но се надявам, че има нещо в дълбочина, което е влязло от тази работа. И то е една художническа мъдрост, която аз лично не мога да се похваля, че притежавам. Сигурно тя идва от тази връзка с много по-големи от мен творци. Дано да е влязла до някъде и в това, което правя сам. Също смятам, че между превода и личното творчество няма много ясна граница. Често се говори за превода като нещо едва ли не някаква професия, която е отделна от писателската. Смятам, че не е така. Много писатели, разбира се, са и преводачи. Едното изкуство прелива в другото. Така както знаем от интертекстуалността, че няма граница между творчеството на един писател и на друг писател. Щом като това е така, къде стои превода? Очевидно в писателското творчество. Да, той създаване и развиване на оригинала, разбира се, един превод. Да, най-важното за преводача е да владее родния си език. Точно така. Хубаво е да знае и друг език, разбира се. Но да владее родния език добре, защото ако това не е факт, тогава нищо няма да се получи. Това е всъщност, което казвате, и най-важното наистина, което мнозина забравят, които се хвърлят, да, знаеки според тях или според тези, които им възлагат много добре чужди език, френски, английски, немския, испанския, а те не познават достатъчно плътността на своя роден матерен език. Именно показва, че преводаческата работа е всъщност писателска. Тя не е техническо превръщане на един език в друг. Не е това. Има нещо друго. Трябва да се мине през много по-дълбоки слоеве, за да се стигне до новия текст. Иначе, разбира се, всяка машина би могла да прави тази работа. Но не става. Много ви благодаря, професор Шурунов. Още веднъж честит рожден ден. Изключително сме ви благодарни, че бяхте тук с нас навръх личния ви празник. И, уважаеми зрители, както се казва, този ден считаме за така празник на всеки простен българин. Майка ми, между другото, Бог да е прости, е родена на същия ден и аз за това винаги по някакъв начин вътрешно свършвам. Да. Много ви благодаря. Поздрави на нея. Бог да е прости, трудна работа. Нищо. Да. Всичко винаги е връзката остава. Винаги. Да. Благодаря ви. Следващият ни разговор е посветен на едни прекрасни танцори, които ще представят страната ни в Москва, но преди това, преди да дойде тук, вижте отказ от спектакъла им Втора коша. Калина Кръстова и Бетина Димитрова са вече при нас. Добре дошли, изключително ми е приятно. Добър ден. Повтарям темата, която насирахме няколко пъти от началото на предаването, че ще представите страната ни в Държавния кремълски дворец в Москва, но имаме проблематични въпроси, които застрашават това иначе прекрасно събитие. Първо да разкажем какъв е основният проблем.
Основният проблем е, че заминаването за Русия и осъществяването на нашето танцуване там, за него се изискват доста средства за пътни, за спане, за такси участие. И, за съжаление, нямаше кой да ни подкрепи. В момента сме отворили дарителска кампания, в която сме събрали доста голяма част от сумата, за което сме много благодарни на всички, които са дарили пари до сега. Да, смятате, че това е постижим, както се казва, финансов резултат или не? Постижим е със сигурност. Така, получихме доста подкрепа, добри отзиви, след като пуснахме кампанията. И много се надяваме скоро наистина да сбъднем мечтата си и да заминем. Ние и затова сме тук, защото наистина е необходимо да се подава ръка и да се помага в смислени каузи, каквато е, без съмнение. Вашата, аз изключително се натъжавам и от факта, че това не е осигурено някакси и че това не се случва по един цивилизован, безболезен начин, така че да не стигаме до кампании и така някакси да си личи колко сме изтъняли като усещане към културните събития. И наистина призоваваме нашите зрители, когато и колкото могат да помогнат и в този момент, кажете ни някакви насочетени към къде могат сметките да се видят. Ами кампанията е споделена в социалните мрежи, платформата се казва. Да, добре, да. Прекрасно. Така че участвайте, разкажете ни за спектакъла пък повече, за да можем да се въвлечем в неговия разказ. Да, нашият спектакъл имаше честа да бъде един от селектираните за участие в Световния танцов конгрес, който ще се проведе от 3 до 7 май в Държавния Кремълски дворец. И всъщност това е едно от най-значимите културни събития в световен мащаб и ни предоставя огромната възможност да представим един качествен продукт, който да защити образованието и културата на танцовото изкуство в България. И всъщност събитието насърчава културния обмен между млади творци, което е една от основните цели на ЮНЕСКО, и утвърждава танцовото изкуство като средство за диалог, тъй като за него не е нужна езикова бариера. Прекрасно. На скайп е хореографката Александра Драгова. Включваме и нея. Здравейте и добър ден! Здравейте! Благодаря за поканата и първо исках да благодаря на всички, които до момента са се включили в инициативата. Наистина оценяваме факта, че толкова много хора подкрепят моите артисти в България, защото, знаете, наистина живеем в момента в изключително тежки времена и нищо не... смисъл, че всяко едно пътуване може да бъде отменено. Така че благодарим и така. Разкажете ни вие за спектакъла. Разширете, както се казва, кръга на разказа от нашето студио. През 2020 заедно с моите танцори, освен Бети и Калина, имаме и едно момче, Денислав Иванов от Горна Оряховица. Се събрахме и създадохме този спектакъл. Поначално в реализацията му се включи Нов български университет, за което сме изключително благодарни, тъй като те ни предоставиха възможност да го представим на сцена, въпреки университет, т.е. на университетска среда. По-късно след изпълнението му няколко пъти на сцена беше поканен в Париж в чест Деня на танца да бъде излъчен в тяхната централа. Основната тема на спектакъл е темата за миналото и как то оставя следа върху нас като втора кожа. И общо взето целият спектакъл е разказа за това освобождение и как човек се научава да живее с втората си кожа, с втората си същност. Еми, трудна работа да ви кажа, аз от опит мога да кажа. Благодаря ви, Александър. Ние продължаваме тук в студиото още няколко минути. Втора кожа е и повод да говорим за нивото на танцовото изкуство у нас. Какво смятате, че е то? Нивото на танцовото изкуство в България е много високо. Имало е множество покани на много от изпълнителите в чужбина за представяне на различни конкурси, събития и всякакви танцови неща. Но, за съжаление, финансирането в повечето случаи е проблем. Когато става дума за чужбина, в България иначе се изявява на много добро ниво в световен мащаб.
Вие какво мислите? Аз също съм съгласен като изключителен почитател на танца. Да, като... хубавото е, че има постоянен обмен на хореографи и танцори, т.е. позволяват ни да заминаваме, да се учим, да каним преподаватели, които са на световно ниво, изтъкнати професионалисти. И хубавото е, че започва да се дава повече шанс на младите творци, което до сега беше малко... което до сега ни стопираше това, ние да нямаме смело да се изразим, тъй като сме млади и си мислим, че ни нямаме достатъчно опит и няма да се оценим подобаващо. Но ни подават ръка вече все повече. Как се казва, олегналите артисти започват да ви придърква. Разбира се, тя без приемственост въобще нито се създава школа, нито се създават принципи и традиции. Така че, както се казва, в меката на танца в Москва, човек да бъде на едно ниво, което да не се срамува, това е изключително важно. Няма какво да се лъжим. Аз много се надявам, че всичко ще протече по мед и масло и че наистина вашия спектакъл ще може да бъде видян на толкова висок форум. Мислите ли за следващи проекти, преди да се разделим, да ви питам? Или това е, както се казва, божа работа? Ами мислим за следващи проекти. Да, те в момента се подготвят, но сега сме съсредоточени главно в подготовката на спектакъла за Москва. Да. Със сигурност този спектакъл ни даде доста повече увереност и е страхотен старт да продължаваме да работим върху следващи проекти, тъй като за първи път и четиримата участваме в нещо, което е създадено изцяло от нас, от млади артисти, без да има намеса някой по-висок поставен. Много ви благодаря за това гостуване. Още веднъж казваме нашите зрители да подкрепят. Това е изключително радостно събитие. Факта, че вашия спектакъл е селектиран на толкова високо ниво. Но липсват средствата, за да отидете там. И съм сигурен, че това ще се случи на добър час. Благодаря. Ние привършваме нашето предаване. За съжаление, последната ни новина е изключително тъжна, тъй като на 84 годишна възраст почина фотографът Александър Сертев. Артист с отношение не само към своето изкуство, но любопитен, дълбоко посветен и изцяло отдаден на цялостната културна артистична сцена у нас. В същото време, знаете, уважаеми зрители, той беше джентълмен, фин ироник и неуморен разказвач на истории. Върховният естет и тоталният артист, така впрочем го нарече художникът Теодор Ушев. Едновременно прецизен и фриволен в подходите си, Александър Сертев е и класик, и експериментатор. Много от нас дори не подозират колко много са проектите му в сферата на графичния дизайн. Обложки на грамофонни плочи към Балкантон, плакати, емблеми и какво ли още не. Изключително продуктивен, до последно подготвяше и реализира проекти както с фотографии от архива си, така и с най-нови творби. Бог да прости Александър Сертев. Това беше от нас за днес. Гледайте ни утре, останете с новините на БНТ.